Е много стар метод, който се практикува в Южна Индия. По принцип го използват голяма част от ведите. Ведите, това си направо си начин стил на живота. В смисъл, това са хора, които се занимават с йога, аюрведа, типове хранение и астрология, естествено. Така, история и планетни божества. Значи, по принцип, индийската астрология се смята, че върху нейните основи лежат всички други типове астрологии, включая и китайската, и западната система. Отделно и арабските точки там се давират също, имат своя происход. Това си е първата система, която дели хороскопа на 12 равни части и всъщност оттам произлизат зодиакалните знаци. В индийската астрология се наблюдават абсолютно всичките доеди. Всъщност тя се е силно свързана с индийската митология, както бъде прямо западната е свързана силно с гръцката митология. По същия начин. Архетипите много си приличат между другото, само че тук има няколко разлики, които сега ще ги забележите в процеса на презентацията. Всъщност тук за първи път се използват модалностите, елементите, дуалистичността. Всичките тия елементи, които ги гледахме даже и при супер аспектите, това спорните триъгълника, те си възлизат тук. Една от главните разлики е, че градусите не се виждат в колелото, защото тук не е колело. Тук е квадрат. Всъщност има два типа квадрат. Ние ще използваме, който е на южната част на Индия. Северните индийци ползват един квадрат, който е разделен като хиксове и по принцип с него много по-трудно се работи. Това е вариантът, който е най-близък до нашата астрология, най-лесно ще се запомни. Така. Значи планетните божества, които отговарят всъщност на 7-те планети плюс северния и южния възел, както забелязвате тук, са само до Сатурн. Няма Нептун, Уран, Плутон ги няма. Всъщност те се назначават към допълнителните планети Марс, Юпитер и Сатурн. Те имат допълнителни знаци, които управляват. По същия начин, както Венера и Меркурий, всъщност старата класическа идва точно от тук. Разликата е, че има Бог за всяка една планета, която по принцип си отговаря и на гръцката митология. Сега, Сурия или Сюрия, това е Слънцето. По принцип, както виждате тук, той язди седмоглав кон. Хубаво да се наблегне на символиката в индийската, в ведическата астрология. Символиката е изключително важна и в повечето им картини се наблюдават определени елементи, с които може да разпознаете тези божества, които са по-главните. Специално планетните, които на нас не трябват. Ние няма да ползваме Шива и тем подобни. В смисъл Ганеш и тем подобни, те не влизат в ведическата астрология. Те са главни богове. Ако тръгнете да ги разглеждате всичките богове, много са. В смисъл хиляди са им боговете. Тези, които са тук, които отговарят на планетите, те са като прабожества. Подобно както е при титаните и главните богове в гръцката митология. По принцип той се седи върху лотос. Ето тук се вижда лотосчето. Лотос е един от главните символи в ведическата религия. Това си е вид религия. Това си е вид религия. Червения блясък, който излъчва Слънцето, е изключително важен, защото има връзка и с Марс. По-натам ще видите каква е. В ръцете си държи ръковина. Много е важно да се забележи какво държат в ръцете си. Тук сега не се вижда много хубаво, обаче на педиячето, което ще го дам, го има. И носи на главата си корона от Один, който си е по принцип камъка на лъва. Тази го дава на всяка. Чандра, това е богинята на Луната. Тя е с 3 ръце. Тя е единствената богиня с 3 ръце. В смисъл, по това ще я познаете. Повечето са с по 4, 12, 16, 20. Тя е с 3. Нечетен брой. В изгрящи одежди и това, което е по-интересното, значи всеки един от тези богове използва превозно средство, с което се вози. Това всъщност е начинът, по който планетата транзитира. И понеже Луната е с бърз транзит, затова се вози на страна. Страната е изключително бързо животно, по принцип.
Носи си корона с перла, знаете, по принцип планът си управлява рак и един от главните камъни, това е перлата. В смисъл, всяко едно нещо си възлиза още от индийската астрология. Така, Будха или по принцип той е Буда, обаче на български се трансляцира Будха. Това си е Буда, реално погледното. Той си е облечен в зелено, значи ако забележите всеки един от знаците и планетите си имат определен свят, които отговарят и на чакрите даже. Буда, той си е облечен в зелено, е с зелено тяло, с 4 ръце, както повечето. И това, което е отличително при него, е преводното средство лъв със слонски хобот. Много нетипичен лъв, общо взето. Носи си сабя, щит и книга. Всъщност книгата е това олицетворява, нали, знанието. Всъщност това си е Меркурий, ако трябва да го гледаме като планета. Има си и сабя и щит, което означава, че има в двата случая смисъл, тук говорим за въртане на енергия и предаване и приемане на енергия. Оттам идва цялата символика. Короната е с смарагд. Той си е зелен камък, абсолютно си съвпада, като цветово взаимоотношение. Шукра, това е Венера. Тя си е с 4 ръце, бели одежди, учителката на демоните. Това е малко интересното, в смисъл това, което не се наблюдава и в западната астрология. Венера има, по принцип се водят на бенефици, много ще видите, те се делят на бенефици и малефици. Бенефиците са хубавите планети, те, които носят хубавата енергия, малефиците, те, които не е толкова хубава енергията. Но тя си е учителка на демоните, което означава, че тя е свързана и с, как го кажа, с страстите. Всъщност точно нишите страсти, да. Всъщност тук се наблюдава между Венера и между доста силна връзка, която е между Арес и... Пак има. Да, пак се има. Абсолютно същата работа. Така, тя е върху бял кон и държи броеница, съд за вода и жезъл. Броеницата символизира цикъла на Венера. В смисъл... Той колко беше, бе? 30 колко беше? Кое? Цикъл на Венера. 30 колко за месец? Да. Колко основни тя? Тя горе до 34, да. Всъщност по принцип на една броеница трябва да има 33 зърна. В случая тук съответства тази броеница с транзита. Носи съд за вода и жезъл. Това жезъл още зато не мога да го изплатя защо го носи, но ще поровя малко и ще го донапиша това нещо. Носите украшения от диамант. Не е простичка, в смисъл добре се уредила. Мангала, или това е мангала. Не мога да разбера на какво се смеете сега. Мангала ще го запомня. Това си е мангала. Типична мангалска физиономия. Така, облечена в червено. На бич тайм не се смеете, ма на мангала се смеете. Той е синът на земята. По принцип, чието преводно средство е, забележете, овен. В смисъл, той се вижда овен. Как ще го язде? Всъщност от него се произлиза на линия архетипа на овена. Носи тризъбец, копие, жезъл и корона с корал. Корона, защото е червеничък, общо взето. Реално погледнато, тризъбец, копие, жезъл, предполагам, че с всичките може да се бие. Това е типичният бог на войната при тях. Така, Брих, Спати или Двуро, значи тук и двете имена въжат. Това е Юпитер. Той се облечен в жълто, символизира си жълтата чакра, учителя на боговете и той държи броеница, делва за вода и тояга. Короната е с сапфир, това се е по принцип камъка на стрелците. Той има отношение и към рибите, между другото. Така, Шани, това е тояга, за да бие боговете ви като научат ли? Не знам, той носи жезъл, между другото и той ги бие явно. Тояга носи. Има логика, макар че жезъл по принцип си е символ на властта, доколкото. Да, ама тояга. Тоягата при гуру ли? Да, има. Също, между другото, думата гуру си идва точно от Юпитер. Това са хората, които могат да учат други хора. И много по-често ще го срещате като гуру Юпитер, ако гледате филмчета, които са свързани с ведическа астрология, отколкото като Брих, Спати. В смисъл, това му е дългото име. Значи при Шани, който е Сатурн, той е облечен в тъмно синьо,
и е синът на Слънцето. По-приятно именце за